Здравейте, сега и пред нашите камери застава и Дени Костадинов, капитан на националния отбор по мини футбол. Така, господин Костадинов, какво е настроението в отбора преди първото участие на България на световно първенство? Здравей, ми настроението е супер. Така, първата тренировка винаги е доста приятна. Не сме се виждали от доста време. Има какво да си кажем и даже още продължаваме с приказките. Разтичахме много хубаво, доста приятни упражнения направихме. И вече почваме само да се готвиме за предстоящото първенство. Така, има ли нотката на напрежение в отбора се пак преди именно това първо участие? Как се чувствате самите вие? Ами не мисля, че трябва да има някакво напрежение. Вече доста мачове сме направили. Трябва да има, може би, малко време просто за да се напаснем, нали? Понеже всеки играе по хиляди мачове през седмицата с различни отбори и различни неща, и просто ни трябва малко време за стиковане и не мисля, че трябва да има някакво напрежение. Нищо, че е световно. Миналата година беше европейско, до година пак е европейско. Така че мачове. Въпреки вдигнатата лето, смятате, че ще отговорите на нея. Съответно, това е, нали, като цяло идеята. Виждаме спрямо и подготвителния процес, както протича. Еми, групата е тежка, но пък трябва да защитиме подвига от миналата година. Все пак миналата година именно в матч срещу Черна гора пуснахме загуба, въпреки че беше матч без значение за национален отбор. Сега с, така кажем, именно първия матч е именно срещу Черна гора. С каква нотка излизате срещу тях? Ами, може би тогава двете победи ни изиграха малко лоша шега и подходихме доста високомерно в този матч. Не мисля, че ни превъзхождаха, просто загубихме от наши грешки. Няма да ги подценим този път. Излизаме крайно мобилизирани и за победа. Нищо друго. Добре, съответно, усеща ли подкрепата, и като виждаме в последно време наистина доста голяма част от българската футболна общественост изрази подкрепа именно към българския национален по мини футбол. Това помага ли според вас на отбора и съответно чувствате ли се по-добре, когато виждате именно такава подкрепа? Абсолютно, че помага. Доста съм приятно изненадан. Няма как да не ти хареса такова нещо. Такива големи имена да те подкрепят. Добре, колко гола ще вкараш ден на това световно? Надявам се доста. Добре, и за... Важното е да побеждаваме, няма значение кой отбелязва. Разбира се, все пак наистина е важен колектива, както каза, както отбеляза ти. И последно, съответно, едно пожелание да си отправиш. Пожеланието е доста високо и пак медал. Добре, значи минимум трето място. Ами, тук ще излеземе с отбори от други континенти и въобще ще е доста по-различно. Заряда ще е малко по-друг, но ние излизаме си играме на щира. Добре, много ти благодаря за споделеното мнение пред камерите. Пожелавам успех в подготовката и наистина се върнете като едни горделиви тигри, завладяли множество успехи.